Днес се завръща след рекламите поглед към южната ни съседка. Пожарите в Гърция продължават да се разрастват, разпалвани от силните ветрове и температури над 40 градуса. Огнената стихия отне още два живота в сряда в Централна Гърция, а властите наредиха нови евакуации. От Гърция на живо Антон Чавдаров. Тони, каква е ситуацията? Здравейте, аз се намирам в градчето Неа Анхелаос, което късно с нощи се наложи да бъде спешно евакуирано поради две причини. Едната – застрашително настъпващите пламъци, кълба от огън към градчето от към хълмовете. И втората причина – две наистина огромни експлозии, които са се чули и които са причинили много щети тук в градчето. Изпочупили са стъклени витрини, прозорци. Хората са се притеснили, разбира се, съвсем логично. Затова и властите са преценили, че много бързо те трябва да напуснат домовете си. А сега, какви са тези експлозии? Това е основният въпрос, който се питат всички. Всъщност, отговорът го знаят местните хора. Те разказват, че както те, така и властите знаят за много боеприпаси, които са разположени по близките хълмове. За тези боеприпаси знаели всички и до сега редовно се почиствала тревата по хълмовете, така че да не се разпали и ако се разпали, да не се повиши температурата, така че те да експлодират. Точно това обаче вчера се случи и според местните хора, пак казвам, вината до някъде е на властите за това, че не е била разчистена сухата трева. Това е довело до рязко повишение на температурите и след това до взривяването на тези боеприпаси, които какви точно са всъщност, ние на този етап не знаем. Към този момент обаче трябва да кажем, че ситуацията сравнително се поуспокоява. Хората бавно се завръщат към домовете си. Полицаите постепенно отхлабват хватката, която бяха направили с блокади. По никакъв начин не допускаха хора да преминават. Сутринта обаче първите бяха започнати да бъдат пропускани, за да се връщат тук и към момента. Изглежда, че обстановката се успокоява. Рано сутринта много самолети преминаваха. Първоначално така тръгнаха слухове, че огънят е тръгнал на север към съседно градче. После обаче се оказа, че самолетите, а след това и присъединилите се към тях хеликоптери, просто обливат терените, за да не се получи ново разпалване. Така към момента ситуацията е сравнително спокойна. Не така беше късно с нощи, когато наистина много неизвестност, най-вече покрай въпросните две експлозии, които след това, слава Богу, не бяха последвани от следващи. Какво ни разказаха хората с нощи, вижте сега. Утре трябва да летим за Крит. Аз съм от тук, моя дом е тук, всичко ми е тук. Какво трябва да направим? Как да си вземем всичко? Трябва да отидем на летището сутринта. Ако не ни пуснат да се върнем у дома, ако останем тук, ако не излетим, значи губим всичко, включително и билетите ни. Има по-анхиало. Искам да се прибера в Агиалос. Искам, но не мисля, че ще ме пуснат. Не знам какво ще правя. Сега ще мисля къде да остана. Някъде навън из Волос. Така мисля да нощувам. Не искам да напускам, но трябва, защото цялото семейство каза, че е добре да послушаме властите. Не сме сигурни къде ще отидем, но вероятно в хотел в Волос. Пакетираме всичко и тръгваме. Няколко дрехи, фенерчета и това е. И така всички тук се надяват спокойствието, което се настани сега, да не е само временно, защото и вчера имаше момент, в който пожарът вече се считаше за напълно овладян и потушен, но силният вятър, който постоянно излиза тук поради близостта с морето и високите температури, късно с нощи разпалиха на ново пожара. Сега огромни сили и на пожарната, и на полицията са разположени така, че да не се допусне ново разпалване, но все така се виждат места, на които се случва временно задимяване. Пожарникарите реагират бързо. Ние оставаме, за да следим каква ще бъде ситуацията. Благодаря ти, Тони. Антон Чавдаров, директно от Гърция, за пожарите в страната. Ситуацията се нормализира, но остава опасна. За съжаление, в градчето Неа Анхелаос, където беше и Тони, има допълнителен проблем. Тази вече са взривени боеприпаси. Цялото селце е евакуирано. Надяваме се обаче, че ще продължи да се разминава без жертви и че пожарите най-накрая ще приключат. Сега